Три баскетболистки на Дунав 8-8-0-6 попаднаха в разширения състав на женския национален отбор на България, който през юни ще стартира квалификациите за европейското първенство. Селекционерът Хосе Мария Босета покани капитанката на Дунав 8-8-0-6 Зорница Костова и съотборничките Ива Терзиева и Диана Войнова за подготвителния лагер преди квалификациите през май. Общо 11 са баскетболистките от българското първенство, като сред тях личат имената на Катя Кордова и Мариета Карчовска, които в различни години защитаваха екипа на русенския отбор. 11 са състезателките, които са повикани от чужбина. Между тях са русенките Радослава Бачварова и Даниела Георгиева и бившите баскетболистки на Дунав Даниела Петева и Роксана Йорданова. Предвидени са контролни срещи с Холандия, Аржентина и Гърция. Квалификациите започват на 13 юни с гостуване на Испания. В същото време Дунав 8-8-0-6 печели 21-та си победа в шампионата, след като победи като гост с 76 на 64 точки тима на Монтана. Над всички бе Едриан Джонсън, която направи дабъл-дабъл с 22 точки и 10 борби. Шарел Алан се отчети с 21 точки и 7 борби. Повиканата в националния отбор Зорница Костова игра 34 минути и реализира 15 точки и 6 борби. Другите две проектонационалки Ива Терзиева и Диана Войнова започнаха като резерви и играха повече от 20 минути, но не направиха нищо запомнящо се.